Приятели, не знам защо се прекъсна видеото. Съжалявам много за тези, които не успяха да видят какво се случи. Но ето това е положението с бисквитката. Мисля, че се получи. И сега просто чакаме. През това време ще видя дали ще стане звездичката точно или ще трябва да го разстила. Мисля, че ще трябва да го разстила с чашката. Но ето го и положението. Натопихме сега мръсната част, изцапаната по-точно. С топла вода много лесно се мие, само накисате с топла вода и то се разтопява. И след това изливате и имате чисто изделие. Или как да го нарека, не знам. И сега проверяваме дали се е стегнало. Да, стегнало се, трябва да го разтилем. Нищо не се получи, затова вземам малка звезда. Не мога да бръкна да взема малка звезда. И мисля, че всичко стана. Не се е счупило нищо. Натискам и звездата е готова. Благодаря, че бяхте с мен. Ако искате да продължа да готвя още разни работи, може да се абонирате за канала.